ocean view, you deserve it. I do this for you. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ярослав и сега съм сам, защото Никито беше заед. Но и да не е заед и да е заед, няма смисъл, защото сега самият сървър на Fluff е спрян. Ето, сами ще видите, правят нови подобрения и така. Но този видеоклип исках да го направя, да обясня защо избрахме точно Fluff и защо избрахме да снимаме на тази игра. Ние избрахме тази игра, защото тя е една от най-забавните, които ние сме играли като онлайн игри. Тя там на Никто много му харесва, защото има много различни маунтове, глупости и така. Друго, което на Никто му харесва е, че тук не е само за няколко дена маунта, като например на някои други игри, които не трябва да ги споменавам, няма значение за тях. Тук един път, като си вземеш един летящ меч и просто самият меч ти остава за винаги. Имаше един път, когато аз играх, но беше преди и беше на друг сървър, не беше точно на този. Там имаше, как да го кажа, нови подобрения в сървъра, но сега те го спряха, защото беше купен и когато го купиха, те го спряха, не знам защо. Винаги влизам да видя дали са го пуснали, те казват след 1-2 месеца и накрая стана година. Не знам, просто аз мисля, че трябва да го пуснат най-накрая. Вече година не пускам, там беше много забавно, много хора, но и тук става. Сега сме се спряли на тази. Ние играем в Yeti, сървъра Yeti, тето дават по 2 бонуса повече XP, защото иначе на нормал сървъра там не можеш сигурно 15 минути искаш за 5 левел. Много е трудно да се дига там и затова ни избрахме да ви е по-интересно, като дигаме по-бързо и така. И това беше от мен. Затова исках да ви кажа защо сме избрали тази игра. Казах вече, много е забавна и двамата се съгласихме. Мисля и да снимам на Far Cry 3, но не се знае, защото просто някаква грешка ми излиза. Ако видя как да я оправя, ще стане супер. Това е моя акаунт сега, но нещо не влизам просто, не знам защо. И така, дано ви е харесал този клип и моля, абонирайте се за нашия канал и довиждане.